Не съм професионален бодибилдър, нито живея за фитнеса, но резултатите, които постигнах, са такива, които мен ме удовлетворят. В момента е началото на седмица 16 и наистина си мислех, че ако 4 месеца отслабвам, ще изглеждам нещо подобно на това. Но истината е, че нямам идея колко килограма трябва да стана, за да изглеждам chiseled as fuck, като тези aesthetic инстаграм модели. Колко още килограма трябва да сваля? О май гад! Едно време съм бил дебел, тук имам супер много събрана кожа, която не си личи, когато съм прав, когато седна, мамка му стара, някой ще ми каже, че съм в седми месец бременност. Много ми се насъбира кожата. Но това е бремето на всеки един човек, който едно време е бил дебел. Както виждате, като се обърна на страни, ето много си личи. Мисля, че на никой не му пука за тази част на корема ми, освен на мен, защото никой не ме гледа така. О, там да не би да си бил дебел. Но това е едно от тези неща, които всеки човек има сам за себе си. Всеки знае къде да си гледа минусите, но истината е, че никой не му пука.